Здравейте, драги зрители! Вие сте сигурно другото предаване Феномена Странджа. Днес нашето предаване е посветено на 6 декември, денят на град Бургас. Затова сме поканили двама творци от Бургас. Това е госпожа Садислава Кондова, бургазийка, виртуозна цигуларка и композитор. Здравейте! Също така и до нея и госпожа Нели Драгиева, също бургазийка, творец на езотерично изкуство и ви представя своите произведения в галерия Феникс Бургас. Да започнем от госпожица Кондова. Госпожица Кондова, ви отдавна живеете в Италия. Първо, какъв би е повода да замените за Италия? Семейството ми беше в Италия и исках да се докосна и до италианската култура и изкуство. И там съм завършила бакалавърска и магистърска степен. А какво точно сте завършили там? Цигулка. Цигуларка съм. А от колко време сте там, ако не е тайна? От 12 години. От 12 години сте в Италия? Да. А в кой град? В Римини. От море на море. И госпожа Нели Драгиева, госпожа Драгиева, с няколко думи също ви да се представите. Бургазлийка съм. През последните 10 години от хоби вече в духовен интерес се превърна рисуването ми на езотерични картини, което е истинска духовна наслада за мен и които представям в галерия Феникс. Връщам се отново при господи Секундия. Господи Секундия, вие от колко време се занимавате с цигулка? Ами, цял живот всъщност. От 4 годишна и половина. Това е доста дълъг стаж. И за това, предполагам, сте успели да станете една от сериозните цигуларки не само в България, но и в Европа, а пък може би и света. Дългите години не знам дали са критерии, но съм се стремяла да все по-добре да се получава нещата. Освен това, трябва и много труд. Да. Значи, понякога се твърди, че за талант е необходимо да имаш 10% и 90% е труд. Трябва да бъде култивиран таланта, защото има нужда от подкрепа. А вие свирили сте на някои по-сериозни места? И когато съм се занимавала само с класическа музика, ми се случвали да, много красиви и всъщност красиви концерти на красиви места в различни държави. И в последните години ми се случвали много красиви проекти, които не са били свързани с места и зали, но с контакт с много прекрасни музиканти. Ами след това ще ви помоля да ни разкажете за вашите проекти, в които сте участвали, пък и в които предстои да участвате, предполагам. Да. Госпожо Драгиева, доколкото знам, вие сте преди всичко икономист. Да. И почти целият ви живот е минал като икономист. Да, така е. Как открихте вашия талант? Не считам, че е мой талант. Може би духовните ми интереси от дълги години провокираха отдаването ми на това изкуство. Не е тайна за приятели и вече по-широка аудитория, че имам космичен контакт от около 40 години, но от 10 години се занимавам директно с рисуване на картини, които се реализират в медитативно състояние. Аз самата преди това никак не можех да рисувам и държа това да го кажа.
Може би това ми се случи, за да се докаже, че космичната енергия е една велика сила и минавайки през определени личности, тя може да реализира неща, които самия посредник не е предполагал, че е способен да направи. А защо да не допуснем, че това е Божията промисъл, която го е докоснала? Определено считам, че е така. Защото когато започна да рисувам, предварително аз не знам какво ще рисувам. Не знам правилата на това изкуство и не се старая да ги науча. И мисля, че се докосвам до други светове, които всъщност сътворяват това изкуство. Абсолютно, защото мисля, че дори в Библията е записано, че човек, за да опознае света, първо трябва да опознае самия себе си, т.е. да намери удовлетворение в собствения си свят. Мисля, че за мен това е част от пътя към Бога. Поне така се чувствам, докато творя. Господи Секундо, за вас това важи ли? Абсолютно важи, защото много тесен контакт намирам между рисуването по този начин и музиката, защото и музиката е изкуството, чрез което човек също много надълбоко би могъл да опознае себе си. Тоест търси и себе си, търси и Господ. Да. Така, и всички останали. Да. А ви как разбрахте, че имате талант? Винаги съм си мислила, че таланта ме е намерил. Тоест, усетила съм го и съм имала късмета да получа подкрепа и на фамилия, и на всички около мен да го развия. На колко години бяхте, ако не е тайна, когато усетихте това докосване от Божественото, т.е. от таланта, когато е споходил? Защото човек в началото, може би по принуда от родители или по някакви други стечения на обстоятелства, започва да се занимава с него нещо, но той трябва да го почувства. Тогава вече човек може да се каже, че е творец. За щастие, аз не съм била принуждавана да свиря. Първо съм започнала да свиря на пиано и малко след това и на цигулка и с инструменти, които сама съм пожелала, без да съм била принуждавана. Със сигурност е било неосъзнат порив. И постепенно по пътя съм започнала все повече да осъзнавам по какъв път съм тръгнала. Да, да, точно това имах предвид, защото човек... Има такива случаи. Има доста амбициозни семейства, които принуждават децата си да се занимават с нещо подобно. Или пък някакъв друг спорт, или пък нещо друго. И често не си дават сметка, че всъщност е достатъчно трудно, за да започнеш и чрез принуда. А кога за пръв път сте излезли на някаква голяма сцена, ако си спомните? Спомням си, понеже имам снимка. Да, защото винаги дебюта е винаги... Да, била съм на 5 годинки и половина. Къде? Мисля, че в НХК в Бургас. Това е изключително. Да. Защото на 5 години и половина да излезеш на сцената и тогава имахте ли сценична треска или... Сериозна. Ами, аз много се връщам на Нели, нали може Нели, защото ние сме и приятели. Как откри тайната за изучаване на така нареченото езотерично? По принцип, не е само в изкуството, а по принцип езотеричното. Мисля, че интереса съм го носила в себе си винаги.
Но първо с многото четене, за съжаление, преди 40 години в България достъпът до такава литература беше доста ограничен. Жаждата ми да прочета нещо повече и повече се увеличаваше и нарастваше с годините. Откриваше ми се в литературата един друг свят, който явно ме провокираше все повече да докосна и да вляза в съприкосновение с него. Не бих казала, че е било винаги много успешно и може би ми се случваха неща, които по човешки начин разбирах и потвърждавах, че са дело на Вселената и че са божествени. Може би го изказах малко сложно, но и самото... Не, не са ли са, че може да се объркате в този път? Не. Винаги има объркване. Винаги има питане, това така ли е, правилно ли е. Мисля, че повечето хора, които се занимават с езотерични неща, търсят подкрепа и потвърждение и от други, които се занимават с това. Аз също съм го правила. И съм била изпълнена с радост, когато получа потвърждение, или пък с опасение и тревога, когато не съм била разбирана. Но с времето и с годините осъзнах, че всеки от нас върви по своя път. И не е необходимо всички да виждаме по един и същ начин и света, и да разбираме по един и същи начин пътя си към Бога. И ако в началото се мъчих да убеждавам приятели, семейство, че това го има, че това е така, а днес мисля, че съм много по-обрана в тези обяснения или дори липсват тия спорове, които съм водила преди, защото осъзнах, че всеки сам трябва да стигне до истината. По-точно до тази истина. Тоест не можеш да наложиш Божественото. Тоест Господ, ако е искал, той ще да го наложи. Всеки от нас си е на различно ниво по пътя, но мисля, че Твореца го е кодирал във всеки от нас. Вече зависи дали ние желаем да го развиваме или не. Ето по този повод... Деси, как разбра, че можеш и да композираш? Значи, това, че много труд си вложила в цигулката и да стигнеш до някакво съвършенство, но как успя да стигнеш до композирането? Не се бях замислила никога по този въпрос. Интересното е, че стана чрез провокация. Любовта ми към един артист, казва се Лара Фабиан, певица, която аз винаги много съм харесвала. И в един момент започнах да наслагвам цигулки и цигулка, соло цигулка в нейни известни песни. Цигулка, която всъщност не съществуваше. Намерих много интересни алтернативни начини, за да чуя как звучи. И оттам тръгна всичко. А по принцип, доколкото знам, вие сте работили с... Индиректно съм работила с една от композиторките, която е писала цял албум за Лара Фабиан. Имах късмета наистина дълго време да работя с нея, все още работим заедно. Предстои издаване на цял самостоятелен албум, в който аз съм солиста, музиката е на тази композиторка и с много други музиканти, свързани с Лара, с които по една или друга причина съм имала възможността да работя с тях. А кое те вдъхнови от нейната... от нейното творчество? Искреността най-вече в изкуството. Това да има смелостта да покаже себе си чрез изкуството.
т.е. за това, което ние говорихме преди малко, екзотеричното. Тя показа да. Екзотеричното да. И ти... Няма как да не бъде усетено. Твоето разбиране е съвпаднало с нейното екзотерично вдъхновение. Така ли да го разбирам? Нещо, което съм усетила. Да, може би не съм го разбирала не съм го разбирала, но съм го усетила със сигурност. И това ти даде тласък да композираш и те. Да. Тоест, искате да кажете, че божественото докосване е зашло по този начин? По божествен начин. Това не е като някаква среща, предварително да определиш? Не. Не ли доста, знам, че сте обикали тук из нашия регион, т.е. из Бургаския регион, кое е най-силно впечатление като езотерични места? Ами, определено Странджа. Мисля, че Странджа е тайнството не само на нашия регион, в България, смея да кажа и в по-глобален мащаб. Тази любима планина остава все още неразгадана според мен и така ревниво крие тайните си, според мен, с много послания от древността, които са много умело кодирани. Аз предлагам нещо, ще извиняваш, ще прекъсвам. Колега, все пак ви на 10-10 направихте изложба. Да. Нека да покажем част от изложбата, преди да продължим. Скъпи приятели, уважаеми гости, намираме се на изложба. Е, да си кажем направо, необикновена изложба. За мен е много необикновена. Няма нищо общо със светските изложби, които познаваме, а има нещо общо. И така че, преди да започнем, необикновеното идва и от молбата на авторката да не наричаме художничка. Да, не иска да я наричаме художничка. Втората е молба е, преди да влезем тук, да забравим думата изкуство. Да. Да забравим академичните рисунки, композиции, сюжети. Така трудно ми беше, забравих. Третото желание беше да изключим изобщо логиката и да включим интуицията, ако имаме, но тя се надява, че у всеки има някаква изкричка. Някъде е запалено, другаде е по-малко, но това беше молбата и ние долу-горе изпълняваме. Забравихме какво е изкуство, логика, изключваме, включваме, колкото имаме интуиция, за да можем да схванем нещата. Да. А сега, тук сюжети, логика, така концепции, забравяме. Но все пак трябва да се доближим до тая вълшебна сфера. Виждаме, че това е интуитивно изкуство, мистично изкуство, интравертно, каквото и да кажем, не е за нашите външни очи. Не е. И трябва нали, много да се въртим, колко да не се речеш художник, ти си автор, да се въртим, да се доближим до някъде и да си кажем, че както свят светува, нуждата на човека да се лиши от гравитацията е била вечна. Че този подарък отива при номер 23. Прекрасно! И така, продължите с вашата любов към Странджа, защото виждам, че така се учите. Да, определено обичам Странджа, даже това може би не е точната дума, носи я в душата си дълбоко. В исторически план сигурно повечето зрители знаят много неща за Странджа и за събитията, които са се случвали там. Но за мен Странджа е по-силна от най-древните си послания. Считам, че в енергиен аспект тя затова ги е съхранила толкова дълбоко и все още не ни ги разкрива така щедро, защото
не всички сме готови да я получим тази информация и разумно да я използваме. Абсолютно съм съгласен с вас, защото много хора не могат да разберат, че Странджа е така наречената божествена планина. И в нея има нещо потайно, което не си го открива от хилядолетия да ни е. Защото последните 100 години, благодарение на това, че имаше гранична зона, там не се допускаха хора. По време на така нареченото османско робство, там също не са минавали никакви чужденци и така нататък. Няма нито една джамия в Странджа. Също от хилядолетията винаги тя е била погранична зона и в нея не са обитавали каквито и да е хора. Тя е била просто запазена само за определена група хора, които така наистина са можели да се задълбочат и да я видят в една по-друга светлина, както вие в момента говорите. Мисля, че и до сега, до този момент се търси някаква сензация, нещо доста по-повърхностно свързано с Странджа. И на мене това не ми харесва. Според мен отношението към феномена Странджа трябва да е много по-дълбоко. Аз не знам дали е разумно сега да споделя какво ми се случи на 13 февруари тази година, но в послание от моите космични приятели получих информация, че на връх градище, от двете страни на връх градище, има скрити две капсули. Това са енергийни капсули, информационни, които съдържат много важна информация за развитие на човечеството. И че до този момент те са били умишлено така в консервирано състояние, но от 13 февруари едната капсула е започнала да издава периодично сигнал и тази информация ми беше спусната с една картина, която нарисувах с пръсти. Беше казано също, че сигнала, който идва от тази капсула, е доста силен, затова не е постоянен, а се спуща периодично. С времето ще бъде активирана и втората капсула, но още сме в началото на процеса да бъдем допуснати до информацията, скрита в дебрите на Странджа. Ето по този повод, извинете, че малко правим отклонение, но само със само две думи. Разбира се. Не знам дали знаете, че там е намерен гроб на един офицер от Вермахта, който е бил от техните тайни служби, което означава, че по време на Втората световна война са идвали от страна на Абвера, освен да правят там бункери, са обследвали и самият горе, на връх градище. А не освен, те са били изпратени директно с такава задача. Да. И не само немски такива служби. На 29-ти, предполагам, че се пада, каним тук двама наши приятели, които наистина задълбочено също изучават тези неща, където, как да ви кажа, нямало е партизанско движение в Странджа, а имало е сражение. Но нека да го оставим да, за добре. 29-ти. Де си вдъхновявала на тези Странджа? Да. Да, това, което носи, не винаги информацията е тази, която би вдъхновила някой или би накарала да повярва в нещо. Всеки от нас усеща на различни места различни усещания има. И аз лично съм склонна да вярвам в съвпадението на информация и мое лично усещане към Странджа, да. Колега, пак ще ви помоля, нека да пуснем едно произведение от госпожица Дислава Кондо.
Как се казва това произведение, господин Секунда? Дойде си с името Корени. Това красиво произведение, мисля, че е ваше лично и самата композиция е ваша. Да, ако мога да нарека моя, нещо, което е минало през мен и съм успяла да го изразя. Да, но по принцип, след като е предадено чрез вас, естествено е, че е и ваше, и мотиви... Част съм от него, да. Да, разбира се. Да. А кога го съставихте? Го създавахте това произведение? В един малко труден период за мен, в който имах нужда да се върна към себе си и да намеря, може би точно да усетя корените, тези дълбоки корени, които на всеки дават много сила, за да се продължи напред. Боже Драгиева, доколкото знам, във връзка с това, когато се сещаме, че говорим за корените, вие сте имали и родова среща. Да. Семейството на Деси дойдоха в България и ние направихме родова среща. Първо бяхме в галерия Феникс. Деси е моя племенница. И тогава тя пожела да ни поздрави с това произведение Корени. Беше много вълнуващо за всички. Така усетихме силата на тази енергия, на родовата енергия. И случайно или не, аз бях нарисувала преди това една картина за защита на семейната карма. И пак от тази поредица една картина Нестинари, която не е толкова свързана с нестинарството, колкото с това, че ние всички се раждаме с родовата карма, но всеки от нас минава по своя нестинарски път. И всеки трябва да мине през огъня. Да, и всеки рано или късно минава през собствения си огън, за да достигне, ако е тръгнал по пътя към Бога, слава Богу, добре. Ако не, той търси своя път. И тогава възникна една спонтанна, според мен много хубава идея, за която съм много благодарна на Деси, защото тя го предложи. И нека да го сподели. Именно. Това ли беше вашето минаване през огъня или имало и други моменти? Това беше наградата. Да. Да споделя за... Да, да, разбира се. За родовата ви среща, за това произведение. За родовата... Това беше много интересно съвпадение. Картината, свързана с... И всъщност цветовете, които... Не знам дали ще имам възможност да видим картината. Цветовете, които с какви цветове беше изразена картината и връзката, според моите усещания, с това произведение, което бях написала и което бях кръстила Корени. Но, както знаем, изкуството е начин да изразим себе си. Всъщност ние се намерихме в точния момент, за да в този случай да изразим заедно себе си и какво по-хубаво да се съчетае цвета с музиката. Нейната картина те е вдъхновила, за да го направиш това или... А не, всъщност, беше направена. Беше направена. Всъщност намерих съмишленик в изкуството, свързан с цветовете. Деси беше написала музикалното произведение, аз бях нарисувала картината, но тогава усетихме как те двете запулсираха с една и съща енергия и тогава Деси предложи да направим един проект, общ музика, която тя да сътвори по езотерични картини. Това ли е новият проект, който сте решили?
Да, това е. Да. Доколкото разбирам, че ви предполагам, че тази зима ще бъдете тук в Бургас. Мисля, че да. Да. И всъщност нов проект бих искал да споделя, че това е нещо, което аз съм си представила от дълго време. Тази комбинация на повече от едно изкуство. Затова не знам дали е стар нов проект. Може би е нещо старо, изразено по нов начин. А, например, не си ли мислили за някакво вокално изпълнение, защото наистина понякога и освен музиката е хубаво да има и нещо като песен? Проектът ще бъде много, много отворен, както считам, че... Да. Да. И защо не? Защо не? Да, защото изкуството, то смятам, че няма граници и не трябва да се ограничава в даден... Такава е идеята. Такава е всъщност идеята. Да остане отворено за всякакъв вид творче. Изкуство и творчество. Да. Да. А други проекти имате ли? Аз съм правила различни проекти, свързани с поезия, писане на музика за поезия, за книги, представяне на книги, изразяване на история по книга чрез музиката. И сега е дошъл момента да се случи и този проект с... Разбира се, доколкото си спомням, вие имахте сигурно щастието или не знам как да се изразя, срещата с Стефан Карайванов, да. С неговото произведение за Левски, което малко по-късно ще направим предаване с него, да. Връзката с... То не е негово, то е на неговия роднина, да. Петър Карайванов. Да, той ни гостува в галерията, за което сме много благодарни и наистина се докоснахме до истинската информация за Левски, който предполагам всеки българин носи дълбоко в душата си. А може ли да се каже, че Галерия Феникс ще стане един културен център? Галерия Феникс е съвсем млада галерия, от 2 години и половина, може би. Но това е желанието ми, това е идеята, защото ние вече там сме реализирали срещи с автори. И така, мисля, че е място, където приятели могат да разговарят на тази тема, да общуваме чрез изкуство, музика. А деси това означава ли, че оставаш ли се винаги в България или отново ще бягаш там? Времето ще покаже. Той за времето е най-големия съдник. Съдник. Ако може да го наречем съдник. Да. Само той може да покаже кое ще бъде и кое няма да бъде. Да. Не ли, някакви нови проекти? Свързани с изкуството не бих могла предварително да кажа, защото то ми се спуща много импулсивно. Не са самото рисуване, но по принцип... Да. Работя върху една книга, която е за езотеричното изкуство, защото когато аз започнах да рисувам... Дали това няма да бъде първата книга, нека да кажем? Да, ще започна отзад напред. Защото споделям в тази книга как започна процеса при мене. Мисля, че е добре и други хора, които ще поемат по пътеката, да чуят или прочитат това, което се е случило с мене, защото имаше моменти, в които аз не знаех какво се случва, изпитвах стеснение, притеснение от това, че нямам необходимото образование и познания за това, което правя. В никой случай не се наричам художник. Считам себе си за посланник или посредник, както приятелите преценят.
Но в една искрена изповед искам да изложа това, което ми се случи, започвайки това изкуство. Да, това не е първата книга. Последната книга, която издадох, това е стихосбирка, посветена на богомилите. Нарича се Светлия път на богомилите. Импулса дойде след посещението ми на пирамидата на Слънцето и определено и с приятелския ми контакт с Христо Буковски. Много съм благодарна на Христо Буковски. Да, той не е гостувал. Да, той така запълни празнините в познанието ми на тема богомили. И не случайно сигурно за корица на книгата ми се спусна една картина Изгарянето на Василий Врач. Имам още една книга, която е посветена на прошката и която е първата книга от поредицата Душа Космос. Първата е за благодарността, а първата е за прошката. Предстои да излезе книга за благодарността. Почти съм готова вече с материала. В българския фолклор и пък и в българското православие има такъв празник, където се иска прошка, това е на Сирен Заговезни. Именно. И когато хората наистина, дори по-възрастните, искат от по-младите прошка, защото след като човек е на години, може да е направил повече грешки. Защото прошката е виш духовен акт. И тя не зависи от възрастта. Тя зависи от това, което човек чувства в душата си. И не случайно нашия народ го има този празник. Така мисля. Да, но това е помирение с вътрешния мир на човек, когато иска прошка. Защото той трябва да го поиска с цялото си сърце и цялото си душа. Не може просто така да отидеш и да поискаш прошка, между другото да учетеш някоя дейност. Най-вече е победа над егото, според мен. Ти си, искала ли си от някого прошка? Искала съм, да, разбира се. Благодарение и на празника, който имаме. Но най-трудно е човек да поиска прошка на себе си. Не, имаше една песен. И прошка... такова стихотворение имам в стихосбирката. От себе си винаги можеш да поискаш прошка. Но трудно си я даваме. Трудно си я даваме, да. Да. Може би, защото точно това, което започна и не ли, че във всеки мир, т.е. вътрешен мир, има объркване. И напълно е нормално тогава в такъв случай, често човек да иска прошка от себе си. По-добре е да поискаш прошка от другите. Защото ако ти грешиш към себе си, ти можеш да се обвиниш по някакъв начин. Но ако искаш прошка от другите, тогава е по-трудно. Това, което каза Нели, егото. Не съм съгласна. Да, определено. Смисъл? Тук си позволявам да не съм съгласна, защото мисля, че борбата на всеки от нас със самия себе си е най-тежка. Но ако си достатъчно честен към себе си, трябва да победиш егото и да победи истината. Защото при непознат човек или човек извън обкръжението или извън теб самия, по-лесно можеш да приемеш, че той не ти прощава или ти не му прощаваш. Но със самия себе си, там някъде дълбоко в себе си, я носиш вината за някаква случка, поведение, дума, жест и така нататък. И докато не го осъзнаеш, не го преодолееш и честно първо пред себе си и после пред другия не го споделиш, мисля, че това е един процес на духовно озряване. Ако човек не живее по Божиите правила, т.е. по 10-те Божи правила, естествено, че греши. И той не греши основно към себе си, а греши към другите, защото по един своеобразен начин той тръгва да измами другите, той не мами себе си. Грешейки към другите. Да, но той грешейки към себе си реално. Да, именно, защото не вървим по Божиите пътища и затова може би и ако ти си сгрешил,
то няма да си дадеш прошка. Да, сгрешил си, да, направил си глупост, но... Защото трябва да си много искрен. Да, именно. Себе си няма как да излъжеш. Тоест, за да си дадеш прошка, трябва наистина да си я дадеш. Нито себе си, нито Господ може да се излъже. Значи, другите може да ги излъжеш. Трудно е. Кое е трудно? Да се дава прошка. Истински. Абсолютно. Може би точно за това е този ден. На себе си. То е много по-трудно е. Значи, мисля, че има една песен, казваш се Панчо, за прошка отива, но той просто иска прошката вече от мъртвите. И тогава е страшно, когато искаш прошка от мъртвите, когато си сгрешил спрямо хора, които вече ги няма на този свят. Защото може да не е точно в денят на сирене за алковизни, но ако, както ти казваш, имаш чиста съвест и чисто сърце, ти винаги можеш да отидеш да поискаш да, прошка. За прошката няма точно време, има времето, в което ще се случи, да. Да. А като творци, от кого бихте поискали прошка? Провокиращи въпроси, но ще извиняйте. Защото в... като... от... може би не разбрах въпроса аз. Всеки творец греши. Аз... както всеки човек греши, така всеки творец греши. Може би не е намерил правилния път. Аз бих поискала прошка от Вселената, защото моето изкуство се спуща от Вселената и ако не съм го предала с пръстите си достатъчно добре, може би това е нещото, което винаги си мисля. Дали се умявам тази енергия така добре да я излея върху платното, чрез пръстите си. И наближаваме краят на нашето предаване. Наближават и светли празници. Това е Коледа, Нова година. Нали, малко е ранничко, но все пак наближават. Какво ще си пожелаете и какво ще пожелаете на нашите зрители? Преди всичко здраве. След това мир. Мир в света и мир в душите. И много любов, прошка, разбирателство и творчество. Творчество от сърце. Де си? Какво бих могла да допълня? Никога да не изгасва тази малка искрица, която ни води към по-добро. Добре. И в края на нашето предаване, аз да кажа няколко думи. Благодаря на Господ, че имам щастието да срещна такива добри хора, големи таланти. Защото смятам, че по този начин ще се промени света и ще бъде към по-добро. И очаквам, че ще има и по-добри резултати с времето. Защото смятам, че последните няколко хиляди години вече хората се променят. Дано наистина да бъде наяви. Приятна вечер. Благодаря.